Радвам се, че можем да осигурим този апарат, който е изключително важен най-вече за пациентите, разбира се и за лекарите, които ги обслужват, защото по този начин ще има една по-добра грижа за пациентите, които постъпват. Още повече, че този апарат може да се ползва в различни случаи и свързани с COVID ситуацията, а и в последствие и при нормалното обслужване на пациенти в болниците. Така че това е още по-важно. В бюджет 2021 година, сега разговаряхме с управителя на болницата, ще заложим средства, с които да помогнем за закупуването на още такива апарати, за да може да има една по-качествена грижа за пациентите. Искам да благодаря на всички, които помагат, така че нека да има повече такива хора, които да са съпричастни с каузата на здравеопазването. От името на община Стара Загора, господин Живко Тодоров днеска направи дарение на един от многото апарати, които получихме със съдействието на кмета на общината. Това е апарат за анестезия, който има, разбира се, двойно приложение. Болницата има нужда от такъв апарат. Това са апарати, които основната им дейност и като приложение в операционните зали, но при необходимост сме стигали до ситуации за лечението на болни в клиниката по реанимация, където тези болни след това трябва да бъдат интубирани и да останат на дихателна реанимация. Това е апарат, наистина пак казвам, с двойно предназначение. Има приложение и за реанимация, за обдишването на болни по време на тежкото състояние, в което те се намират. Важен е апарата, много е необходим за лечебното заведение, тъй като допълнително подсигурява и подпомага необходимостта от използването на съвременна диагностична и лечебна апаратура на територията на университетска болница. Апаратите са съвсем съвременни, успяхме да договорим от фирмата доставчик наистина една много приемлива и много ниска цена. Така че на този етап апарата е добре дошъл и той ще бъде наистина използван по направлението, за което се получи съответното дарение. Към настоящия момент с съдействието на кмета на община Стара Загора имаме получени 6 апарата, които са за противоналягане, кислородно противоналягане, така наречените апарати, с които в момента се провежда лечението на 6 такива болни на територията на клиниката по реанимация. Допълнително на територията на лечебното заведение бяха получени друг вид апаратура, като перфузори, монитори, легла, част от които болницата закупи. Това е оборудване, което в крайна сметка подпомогна наистина осигуряването на леглови фонд съвременен за лечението на тези болни, подпомогна апаратурата, която пристигна като дарение от общината, като дарение от фирмите със съдействието на кмета, като дарение от фирми, които сме имали други търговски контакти. Така че на настоящия момент на територията на болницата лечебното заведение не разполага с такава съвременна апаратура и спазва всички протоколи, по които трябва да се извършва лечение на този вид усложнени пациенти.